Днес е исторически ден за българските фенове на английския футбол. Стотици от тях имаха уникалната възможност да се докоснат за първи път до шампионския трофей от Висшата лига, спечелен миналия сезон от Манчестър Сити. Почетен гост на събитието беше бившият играч на гражданите Мартин Петров. Още от основаването на Висшата лига през 1992 играчите мечтаят и се борят за този трофей. Той тежи 25 кг и в него е вплетена символиката на герба на Англия. Трите лъва. Два от тях са на дръжките, а короната на върха е за третия, именно капитанът на отбора шампион. Смятам, че за всички нас и за всички футболни хора в България това трябва да е една така радост и гордост, че такъв голям клуб в последните години ни удостоверява с такава чест да доведе тези значими трофеи. Стотици фенове си направиха незабравим спомен с оригиналния трофей на шампиона на Англия, както и купата Community Shield. Емоцията е невероятна, усилията бяха доста сериозни положени, както от страна на генералния спонсор, така и от наша страна като фен-клуб. И това е подарък към абсолютно всички футболни фенове. Събитието продължи няколко часа.